това е 10 рири. Тук, къде виждам, има толкова хубави работи. Тук има същото. Тук е такова. Тук има лемо, такова. И чакай. Охо, толкова лири. Кога виждам някой беше пръска по филмна. И тук е само такива, къде виждате. Кръпи, пижама, дрехи. Пак е мазама. Тук са такива, къде са мамичите. Не знам, ама някой пеше вижда. Някой пеше живе тук. И пише колко па. Чакай. Тук е, такова виждам, толкова е хубаво. Тук виждам колко са крепи, минула. И тук виждам.